прокарват се закони като на възраждане за чуждите агенти. А в този закон, приема на възраждане, всеки българин, който получи 1000 лева от чужбина, става автоматично чуждестранен агент. Нашите студенти, които получават стипендии, стават агенти. Учени, които получават някакви, нали, програми с печели от други университети, стават агенти. Културни дейци. А всъщност възраждане, това, което прави, е взима закона на Путин преди 12 години, вкарва го в България. Русия се опитва да го изнася, между другото, този закон навсякъде. В Грузия наистина спряха европейския път на Грузия с този закон.